Интересно, че я представиха. Може би са приключили вече с... Или ще гледат след това. Не би трябвало да отлагат гледането. Единственият вариант е нашата снимка. Не пише в системата, да. Но може нашата... изписаха ли? Не, квалификацията. Не. Да, квалификацията. Видях цифри просто. Добре, много хубаво изпълнение за Боряна. И тук имахме един обръч, който по-скоро той я хвана нея, отколкото тя него. Важното, че се намериха и беше добре уловен в последната ротация. С класата на Stray Kids в интерпретация на Боряна Калейн или по-скоро на нейното ранно аз. От времето на детските можеш години. Да, смело можеш да кажеш, че интерпретацията на Боряна Калейн така, много отдавна тя е много активна в избирането на програмата, в създаването на композициите, идеята, която вече нашите зрители многократно чуха за нейните съчетания. Така казва, че се родила в главата и още преди повече от година. Същевременно опита и като състезател може да сте сигурни, че тя познава правилника наравно с съдиите. Филипа Филипова, да, и всички останали съди, така и позволява да направи композициите си хем удобни за нея като връзки, хем с достатъчно висока стойност. Разбира се, не мислете, че Мариана Памукова и Бранимира Маркова не участват, но просто участват наравно, така да го кажа. Да кажем, че Боряна влезе с най-висока оценка в този финал на обръщ. 36,550 получи от квалификацията. е оценката, която получава днес. Това е първа оценка за момента. 18,5. Добра оценка за трудност. 8,3 виждаме за изпълнение.